Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров, слушате ни и по Радио Европа новините сега, 105.6 за София. Продължаваме разговора с доцент доктор Павел Ангелов по повод на неговата книга «Свобода и сигурност». Ето пак ще ви я покажа. За всеки случай важно е да се знае, че това са категории, свободата и сигурността, които всяко поколение, всяка обществена система намира своята гледна точка да ги тълкува, както в тяхната отделност, така и във взаимната им обвързаност. Например, едно е съотнасянето на свободата и сигурността в условията на предишната обществено-икономическа система, в която живеехме, съвсем друго е усещането за тях в условията на пазарно общество. Съвсем трето е, когато говорим за един глобален свят, и съвсем четвърто е, когато в този глобален свят все по-отчетливо се налага тезата за структуриране и стабилизиране на границите и отговорностите на националните държави. Разбира се, това е нещо, което тепърва ще бъде предмет и на политически, и на обществени анализи и търсения в рамките на Европейския съюз. Затова сега ще поговорим за свободата и сигурността като равновесие между национални граници и глобален свят, при това в условията на пазарно общество. Как изглежда това така позиционирано като рамка за диалог? Ние сме въвлечени в един процес, в който все повече се глобализират отношенията между хората. Държавите са поставени в нова ситуация. Нови субекти играят на това пространство и те стават все по-силни от държавите, транснационалните компании или капитала, да кажем. Той няма предели в своето развитие. И в този контекст отношенията сякаш стават по-сложни. Пазарните отношения са вече в един по-широк контекст. Транснационалните компании оказват ли се в един момент фактор, който поглъща периметър и роли на държавата, на обществото, на сигурността и на свободата? Да, оказват се такъв фактор. Все по-мощен фактор. И това не винаги е благоприятно. Обикновено не е. Има много примери за това, че не е благоприятен. Но няма противодействие като че ли на тази тенденция? Това е защото държавите стават все по-слаби и по логиката на икономическия либерализъм те трябва да бъдат слаби и малки, за да не ограничават свободата на хората. На печалбата. И на печалбата, и на хората. В този смисъл ситуацията е особена, парадоксална сякаш. Защото от една страна трябва да има свобода в търговските отношения, в развитието на капитала, транснационалния капитал. От друга страна държавите трябва да са малки, за да не ограничават свободата на субектите, които са в тях. Малки или слаби, защото държави като даденост има всякакви, има големи, средни и малки. Малки в икономически смисъл. Като сила, като икономическа сила. В смисъл на това, че по-малко ресурси се налага да централизират и след това да използват. Тоест оттегляне на държавата от икономиката в максимална степен, така че да е слаба ролята й. Това ли си има предвид? Това си има предвид, за да е свободен капитал да се развива. Но това не е благоприятно също. Вие преди това имахте разговор, аз не можах да чуя неговото съдържание за здравеопазването. Интересна, различна от досегашните концепции беше предложена. Чудесно.
Една от ролите, функции на държавата е да осигури здравеопазване, да произведе публично благо здравеопазване, както и публично благо сигурност, отбрана, образование. Държавата трябва да го прави. Няма кой друг. Тоест, нейната отговорност е твърде съществена. И тук затова давам един пример в тази книга, че отделният човек, ако си припомним една приказка, една притча за Сцила и Харибда, той трябва да мине, героя, Одисей, неговите сподвижници трябва да минат между Сцила и Харибда и да оцелеят между държавата, която ги ограничава, и пазарните, мощните пазарни субекти, които също ги застрашават по някакъв начин. Ситуацията е особено сложна в този смисъл. Всъщност, чак толкова ли е сложна? Има нещо, което се нарича обществен регламент, законодателен регламент. Либералната държава като философско състояние е възникнало особено така с устойчиви функции след падането на Берлинската стена и по време на прехода, компенсира оттеглянето си с една система от закони и от норми, които като че ли избродират онова пространство на правила, което без да се натрапва като ограничител, трасира поведението на хората, без да им създава усещане за отнета свобода. За разлика от авторитарни държави, където властта присъства буквално като диктат. Трудно е да се дефинира, например, тоталитаризма, съществува ли той днеска. Ако съществува, какви са неговите прояви. В пазарни условия дали може да има тоталитарни отношения, тоталитаризъм или не може. Някои от най-добре развитите пазарни стопанства не са ли тоталитарни? Така че въпрос на дефиниция. Как точно биха могли някои от най-добре развитите пазарни стопанства да са тоталитарни? Това не е ли нонсенс? Ако е добре развито пазарно стопанство, това не отрича ли тоталитарното като характеристика? Някакъв смисъл да, но въпрос на дефиниция. Каква държава е Китай? Каква държава е Сингапур? Какви държави са отделни държави в Южна Америка или САЩ? Така, хайде въпрос, аз да поставя дефиниция. Въпроса към вас. Каква държава е Китай, каква държава е Сингапур? Всъщност това са привидно един и същи тип държава, но всъщност има двойствено лице. Трудно е да кажа, не съм специалист по Китай, за разлика от вас. А Сингапур? Тук говорим за икономически категории, да, не за политически. Да, така е, така е. Разбира се, тоталитаризма няма, т.е. има политически измерения. И въпреки икономиката може да се вижда. Може да се говори тоталитаризъм и в технологичен план. Сега се говори за защита на личните права. Това, че ние имаме едни апаратчета, с които осъществяваме връзка помежду си, да. Не е ли някаква проява на тоталитаризъм в високите технологии? Не знам. Който се упражнява върху обществото, глобално дори. По-скоро това е много ключов повод да се мисли, защото имахме проблеми с Фейсбук, с социални мрежи, сега с идеята как да се съхраняват лични данни. Да. Впрочем, това е вид това ограничаване на свободи ли е? Или гарантиране на свободи? Това е развитие на човечеството, глобализиране на човешките отношения.
пазарната връзка е един тип връзка между хората. Технологиите създават в днешни отношения друг тип връзка между хората. Имаме различни връзки между хората. Те могат да бъдат и преки, любовни, приятелски. Говорихме си за музиката, ако ние обичаме една и съща музика. И заедно слушаме музиката. В този смисъл обществото се развива и с тази технологична връзка между хората. Но това дава възможност да се развива и някакъв вид въздействие върху хората, без те да желаят това въздействие. Личното пространство се ограничава. Един въпрос, който е много важен да бъде изяснен от гледна точка на вашия анализ и вашия понятие на апарат. Понятията свобода и сигурност трябва ли да бъдат разглеждани чрез принципа на скачените съдове, т.е. при повече сигурност имаме ограничаване на свобода и обратно, или са си самостоятелни категории, които допускат повече сигурност и повече свобода едновременно? Първо да кажа, че едното не трябва да е за сметка на другото. А по-скоро те трябва взаимно да се обославят. Откъде дойде въпросът? Това е важно да обясня и за нашите зрители и слушатели. Много често през годините на прехода са правени социологически проучвания с въпрос: считате ли за необходимо в името на сигурността да се ограничат свободи? Да. От тук извеждам и въпроса. Да. Вие казвате, те не трябва да бъдат обвързвани, но пък въпросът е факт. И много хора са казвали, да, заради сигурността съм готов да се откажа от свободи. Да. Къде е грешка? Няма грешка, просто не са алтернативи, в които трябва да се фокусираме. Едното трябва да обославя другото, според мен. Как? Свободата не е... Свободата е вид отношение между хората. В смисъл, тя се изразява с отношение между хората. Ама не е само така. Има и, например, Турция. Опит за преврат. Да. След което се въвежда извънредно положение. Тоест, това е вид ограничаване на права. Франция. Атентат. Въвежда се извънредно положение. Да, тоест, разбирам. Има връзка. Разбирам. И тя е политико-юридическа. В друг смисъл го казвам. Така да ви попитам тогава. Робинзон Крузо на своя остров. Свободен ли е? Това е тема за философски трактат. Това не е обикновен въпрос. Свободата няма измерение на острова на Робинзон Крузо. Ще се говори за свобода, когато се появи Петкан или Петкана, или той, когато се прибере обратно в къщи. Отношенията с другите. Робинзон Крузо на острова е аналог на затворник, защото той е изолиран от обществото. На острова има право да ходи, да се грижи за прехраната, но той няма общество, той е изолиран. Да. Самоизолиран, хайде, той е корабокрушенец. Или поради обстоятелствата. И е попаднал там. Да. Той обаче е свободен да се разхожда из целия остров. Но това не го прави социализиран. Тоест, тук възниква много важен въпрос. Десоциализираният поради някаква принуда човек свободен ли е? Не е свободен. Според мен можем да говорим за свобода единствено в общество. Обществото, в чрез обществени отношения. Да, така е. Колкото по-свободни са хората в тези отношения, толкова по-добре, но ограниченията на свободата могат да бъдат външни, да кажем, в тоталитарното общество. Еми, не само. Защото обаче, ето, налагането на извънредно положение заради извънредна ситуация, така е, също е ограничаване на свободи. Така е. Но
външните ограничения в едно свободно общество или едно такова идеално общество трябва да са преминали в вътрешни ограничения. В смисъл, аз приемам... Самоналожени. Да, защото аз приемам, че съм свободен, но не отказвам идеята, че и другият до мен е свободен. Вие сте свободен. Друг човек е свободен. Тоест, аз трябва да се съобразявам с факта, че и другите са свободни. Те имат своите права, своите интереси и е добре ние взаимно да не се ограничаваме, а да сме свободни в смисъл на това, че и другите имат право на тези свободи, които и ние имаме или искаме да имаме. А свободата крайно понятие ли е? Това е много важно. На пръв поглед не трябва да се бърза с отговор, защото смисъл е следния. Да си представим свободата като пространствен обем, понятие с едно общество, което е свободно. Свободен си да отидеш да си купиш хляб. Да. Свободен си да отидеш да си купиш хляб до момента, в който в хлебарницата има хляб. В момента, в който свърши хляба и ти си свободен да отидеш, но няма хляб, ти какъв си? Да, така е. Затова свободата трябва да се разглежда в общ план, в човешки план, в план на обществото. Иначе свободата няма измерение. Свободата е само в отношенията с хората. В модерния свят, аз затова така съм се насочил. Глобалният свят прави ли хората по-свободни или напротив ги ограничава повече, защото в условията на глобален свят още повече нараства ролята на транснационалния капитал? Може да се смята, че това е някакво развитие за човека. Разбира се, и това дава възможност за ограничение върху човека. И развитие, и някакво ново ограничение, което е свързано и с нови икономически отношения, с развитието на технологиите и така нататък. Надявам се, че ние се развиваме с пазарните връзки, с технологичните връзки, които имаме помежду си. Вероятно след време ще имаме и друг тип връзки, така да кажем, телепатични, примерно, между хората, преки връзки. Това е въпрос на фантастика за сега, но може би много реалистично бъдеще след определен период време. Може би да. Но ми хареса изказа, надявам се, че се развиваме. Защото всъщност допускате ли, че е възможно да не се развиваме? Тоест, ние, че се развиваме, това се развиваме, разбира се. Въпросът е в посоката на развитие. Тук трябва да разсъждаваме в друг план. Развива ли се човешкото в човек? Не мога да кажа. Не знам. С развитието на пазарната игра, с развитието на технологиите, тогава можем да казвам, че се развиваме. Но поне е ясно, че... Друго нещо като основа за сравнение. Не толкова човешкото в човека като индивидуална категория и развитие. Да вземем за отправна основа теорията на Фукуяма за краят на историята. Нали? Либерализма победи край на историята. Той се отказа след това. След което обаче... Да, отказа се, обаче това е интересното. За да се откаже, той вижда, че не е прав. Защото нямаме край на историята, а имаме развитие. Да. Това развитие след края на историята по Фукуяма, развитие напред ли е или е регрес? Подобна идея... От гледна точка на свобода и сигурност. Да. Подобна идея казва, че и има и Маркс, марксизма за края на историята, развитието... Тя е буквално копирана от Фукуяма, само че онзи говори за комунизъм. Добре, че се коригира. Да, така е. Да. Дали регрес? Не знам. Аз се надявам да не е така.
Зависи от категориите, спрямо които го мерим. Категория демокрация, свобода, сигурност. В момента при енергията на агресивни националистически концепции и партии, които печелят позиции, включително в Европейския съюз, това е вид ограничаване на права. Така е. Аз забелязвам такава тенденция. Засилва се, глобализира се човечеството, засилват се връзките между хората. Ето там е голямата питанка. Как да се засилват връзките, когато се засилва антимигрантското настроение в Европа? Тоест, те всъщност се скъсват връзките между различията. Да, различията са съществени. И тук имаме сериозен проблем. Еми да, това е голям проблем, защото в крайна сметка може да се окаже, че Европейския съюз като глобална структура върви към преизпълване със съвсем друго съдържание на понятия като свобода и сигурност, както сме ги познавали досега. Така е. Някои казват, че даже е имперско тяло Европейския съюз. Още не е, но би могъл да стане. Според някои изследователи твърдят така. Тук може да погледнем и каква е ролята, къде е мястото на България. Какво правим ние? В каква орбита се въртим? Дали сме близо до центъра? Няма център. Няма център. Аз не знам след време дали въобще ще има и орбита. Но това са въпроси, които колкото повече навлизаме в разговор по тема свобода и сигурност, толкова по-опасно става. Сякаш влизаме в лабиринт, от който само след два въпроса вече няма да има път към намиране на изхода. Добре, че идва времето за край на предаванията. Да оставим нашите зрители и слушатели с интригата да разсъждават върху проблемите на свободата и сигурността. Благодаря на доцент доктор Павел Ангелов за участието му в Свободна зона. Ще се видим и чуем отново в понеделник.